Ти винаги ще бъдеш най-красивата. Дори да минат 1000 години. Дори когато и пред мен премине животът като миг и си отиде, за мен ще си останеш най-красивата. Ти винаги ще бъдеш и най-нежната. Дори да минат 1000 години. Дори когато дойде неизбежното, защото знам, че всички ще отминем. За мен ще си останеш ти. Най-нежната. Ти винаги ще си незабравимата. Грижовната. Погалила лицето ми, косата ми, която побелява. И твоя глас те звучи в сърцето ми, защото никога не остарява и ми говори: как си ти, момичето ми? Аз успявам да прошепна само: ти винаги ще бъдеш мила мамо.